Хитрана Лисана от Асен Разцветников. Не иде зад полето, не иде зад Балкана, някога живяла рунтава Лисана. С хитрост и лукавство тя била позната. Друга като нея нямало в гората. Кой какво намисли, кой какво захване, нея все ще пита, нея все ще кани. Ала като всяка умница избрана, имала си слабост нашата Лисана. Че била от малка лакомница върла, че било бездъно, пустото и гърло. Тръгнала веднъжка нашата Лисана да се поразходи, нещичко да хване. Душила, вървяла, дебнала на пръсти. Хванала край село 5 кокошки тлъсти. Още не огризла кокълците сладки, ето срещу нея идат стадо патки. Слава тебе, Боже, викнала Лисана. Инак щях без малко гладна да остана. Как ги изпояла, те и навидели. Седнала да чисти зъбите си бели. Но не взела още върбовите клечки. Ето къмто нея идат 100 юрдечки. Кът съм се наяла, не съм заговяла, казала си Лиса и ги връхлетяла. Станало край пътя само перушина. Смаяли се всички трънки и глугини. Най-подире сита, сънна и ленива, тръгнала Лисана веч да си отива. Ала щом възлязла горе на баира, спряла се и взела жадно да се взира. Наозряло грозде май ми замириса, казала си тихо лакомата Лиса. И съзряла с радост, че тук под нея с бял зид оградено лозе зеленее. Трепнала Лисана, хукнала в превара. Но не щеш ли, много бил висок довара. Скачала тя, драла камъни и плочи, не могла от ниде вътре да прескочи. Тък му рекла, няма грозде да се хрупка. И току съзряла в стената дупка. Но до край не стига всякога късмета, тясна пък излязла дупката проклета. Става, щото става, рекла Лиса злобно. Ала аз от тук грозда ще си зобна. Па събрала вежди, клепките присвила, мислила, кроила и накрай решила. Скрила се в тревата, взела да се пощи. И стояла гладна 3 дни и 3 нощи. Отъняла много, станала на клечка. Де сега да видим кой ще й се пречка? Вмъкнала се вътре нашата хитрана, спряла в миг, парекла с весела закана. Ха, разтвари гърло, Лисуле Лисано! Дръж се да те видя, лозеле небрано. Гъмза и тамянка, резеки и късни, яла Лиса, яла, щяла да се пръсне. Най-подире сита, весела, щастлива, тръгнала Лисана пак да си отива. Но случила и се тук беда ужасна. Пустата му дупка пак излязла тясна. Слисала се страшно нашата хитрана.
Господи, самичка влязох в капана. Па събрала вежди, клепки тя присвила, мислила, кроила и накрай решила. Скрила се в лозите, взела да се пощи и стояла гладна 3 дни и 3 нощи. Станала отново като клечка тънка, бързо се провряла и излязла вънка. Хукнала тогава, стигнала в гората, пък като поспряла, рекла шепнешката. Ой, дете, белозе, с чудно сладко грозде, гладна в тебе влязох, гладна си излязох. Край. Лека нощ.